Здравейте, казвам се Рич Хайтън и току-що взех най-новата версия на GoPro 3 Plus Black Edition и това, което ще направя е да го сравня с тези, които имам тук. Оригиналното Hero 3 Black Edition, също така и Silver Edition и ще видите подобренията, направени от GoPro и ще се уверите сами колко добра всъщност е тази камера. There's a bunch of marketing claims made by GoPro, and I just want to let you know how good is this new camera. Ще започнем с разопаковането и в процес ще ви покажа разликите и предимствата в сравнение с другите модели. Нека да започваме. Тъкмо го изкарвам от кутията. Всъщност, да се изкара самата камера от кутията е малко сложно упражнение. Аз ви препоръчвам да започнете отдолу и да действате внимателно. Отрежете тази част, повдигнете капака, след това отлепете тиксото от двете страни на пластмасовата кутия и тогава това се маха. Кутията на тази серия GoPro е 20% по-малка, но това не влияе върху броя и вида на прилежащите аксесуари. Нека да продължим и да разопаковаме. Отстраняваме тиксото, като започнем от частта, обозначена с черно, и можем вече да махнем пластмасовия капак. Всъщност, в последствие вътре може да държите аксесуарите на камерата, особено най-малките, които се губят много лесно. Когато отворя този капак, ще забележите, че всъщност самата камера е прикрепена с две пластини. Това, което ще направим, е да я освободим, като ги махнем, и както можете да видите, всъщност е залепена за самия капак. Нека сега да видим какво има вътре. All good. So what do you get? Well, some of the standard stuff you would expect. Разбира се, стандартните аксесуари, които така или иначе очаквате да са вътре. Нормален USB кабел за зареждане със стандартен V-плъг с логото на GoPro. Кабелът, с който трябва да сте много внимателни, е този тук, HiProvider. От единия му край ще видите стандартен V-плъг, а от другия е тази специална връзка. Той е за GoPro Hero дистанционно управление. Това представлява то. От едната страна има метална пластина, която е така направена, че да може да се закачи за връзката ви с ключове. Но когато искате да го заредите, ще трябва да отстраните тази метална пластина и, разбира се, да не я загубите. След това пъхате ето по този начин в дистанционното. Хубавото е, че не е нужно да го зареждате толкова често, а и винаги можете да използвате телефона или лаптопа си, за да управлявате камерата. Разбира се, в кутията ще намерите и 3 GoPro стикера, едно малко ръководство за употреба и едно голямо такова. Всъщност ще намерите The Quick Start Guide и User Manual. Препоръчвам ви да го погледнете. Ето тук ще видите няколко приставки, някои от тях са идентични с тези, които вече сме свикнали да виждаме към стандартния GoPro пакет. Хубавото е, че приставките или маунтовете не са се променили и се захващат по същия начин, така че съвсем спокойно можете да използвате и старите, и новите към своята камера. Внимателно премахнете камерата от пластиката. Имайте предвид, че там също има маунт, който я задържа. Развийте я и камерата ще излезе. Всъщност, това си е още един допълнителен маунт. Просто трябва да натиснете и да издърпате. Ето така. Също така в комплекта ще намерите стандартните прикрепящи приставки и хълка за ключодържател. Нека да обърнем внимание на камерата. Казват, че тази е 20% по-малка от предшествениците си. Ако сравним двете кутии, определено това може да се види. Отстрани можете да видите, че има по-изчистен вид, по-слабо заоблени и по-остри ъгли. Все пак имаме същите бутони.
Този отгоре, който служи за включване на камерата. Този отстрани, който е за задействане на Wi-Fi и този отпред, който има функцията на Power бутон. Ако поставите кейсингите един до друг, ще разберете, че те се различават по големина. Всъщност само и единствено кейсинга на новото GoPro 3 Plus е различен, самата камера е еднаква с тази на предишните модели. Това автоматично означава, че можете да поръчате нови протектори за стария си модел камера. Нека да направим няколко проби. Ще изкарам батерията от новото GoPro 3 Plus и ще му сложа тази от Black Edition на GoPro 3. Пасват идеално, както виждате. Същото нещо ще направим и с батерии от други производители. There we go. Still fits. So third party and GoPro batteries do fit. Let's power that on. Включваме го, работи по същия начин. There we go. Power's on. Let's pop that battery out. Check a third party battery. Line that up. Works as well. So Нищо от страна на батериите не се е променило. Има няколко външни промени в камерата, ще забележим, че Power бутонът е леко издаден. Освен това има по-добро вградено аудио, а пък отстрани вместо само един има цели два микрофона. Няма промени отдолу, от другата страна, където са отворите за кабели, също всичко е отново същото. Има възможността да се свързва чрез USB, micro HDMI и разбира се има отвор за micro SD карта. Какво се оказва всъщност? Няма реална физическа разлика в камерите, ако поставим и трите модела един до друг. Те са по същество едни и същи. Silver, Black Edition и GoPro Hero 3 Plus. Ако погледнем лещите, те също са почти еднакви. И новия модел си има приставка за допълнителни аксесуари. Самата леща, разбира се е подобрила. От GoPro гарантират 20% по-силна острота на лещата. The lens itself is supposed to be improved. GoPro is claiming about 20% better sharpness on the lens. Това, което мога да ви кажа, е, че тук виждаме камера, която вътрешно има много подобрения, но отвън една и съща с предходните модели.